Нема, ја дека сам леки ми много врти одзаде. Ја нисам. Абе, само си да одимо причине. Да. Само си да одимо причине, ништо не. Ја ми дај дрив. Моето ли? Мојто. О, ја чекам. Да бе, отваряй и вади. Голем, да си се пробај. Ма чим он не може. Другаре, може да излезеш. Не да чак. Ево да виж, че одушевиш публику. Ali ja ću sledem, ostavljam ranasat i slazim i ja. Ма де полека бе ми още смо ни провалили. Та че има здолека да погледам, може си дојам. Не, той добре казва, още от деве не говори кога почивахме, вика, трябва да имаш инерция през цялото време. Спреш ли, няма излизане. И то абсурд от место да тръгнеш тук. Добре го изсилил долу. Мани, мани. Малко по-нагоре да стисне. И ми викаш, а? Ама би така го изсили хубаво долу. Доле ми много. Не знаеш. Хубава трава. Добре ли има? Ovo je, nema ko. Ej, tu se ne. Ne mogu pustiti tuka, da staj tuka već popoj na sredito. Na trepa? Ja sam u drugu, možda na gas. Na втора ли? На втора. Опа, ама я не мога да стоим бе у обувките. На трета. Тук е до качвака с хузварна. Трета, третя. А, ти па ги редиш ли? Ама слиза по-лека. Трета. Как намалява скоростта, сваля и Само предавката. помпа на седенител. А, излиза. Тречо. А от това те Ali i John bi imao pičku majčinu. Оня беше хузварна 300. Ма ја да дојде да стигнем. Те 300. Nema šanse. Да, по-маличко. с богумите. Лега ми и после. Да, трета може. Ама мене се. Имамо витко за Ja, Сите честни. Сите честни. тук леко е. ali nema teorije. Nema teorije. От тега те това до тебе ти гледа, после не го е. Ba ima trava, ti ima trava, tuka nema suvo. Реално ете тука ти избега. Ти даже си се знал. Drugare, nema, По-нагоре трябва. Тука да, малко по-насам. Тука почне да го лужиш със седенител. nema nigde suvo, sve je trava, аз нямам грайфер. Върнеш да taj вече губи мощност. И почнеш да помпаш. Да, най-добре га нате. Имаше ли? И скоро имаше. Ajde, jaci, ajde. И пута туцели. Ама nema teorije da izgledneš, znam, i ja nema. Ja nemam pa i ja грайферич. Що ми има желание? А ти ако искаш само право пали и тука си го избутай. Ma jak? Горе. Точно да обръща. Odmori, brate, pa si se vrni od tam. Къде може да го запали тук на? Или ще го обръщаш ли? Имате ли витло? Е, тук така да редово и направо на там. Ще го върне надолу. Ще излезне. Е, така че излезне. Може по травото мога да се клиза. Боксува в тревата, брат. Има пресна трева, пълна е с вода. А вика аз моите гумете, тук ме най-страда няма да излезне. Моите гуми. Ти с твоите гуми, ей, с травото. Вземеш ли тук за? Ей, Джоле! Джоле! Ти с твоите гуми и с травото уравното няма да излезнеш. Не бе, той изобщо не е с офроад гуми. Ще си возим, я няма Айде ще му да видим отдолу какво е, ако видимо да излезе. Докъде стигнеш, бе? Не е казало, и до там да стигнеш. Кога аз почекам? Хватам. Ще го издърпаме. Ма, дело там си има път, за какво път ще го